Плаваме. Тук ни е джипа. Тук ни е стаксела. Тук съм аз. Добре, попътне. Вятър е попътен. Тук ни е хедж за кухнята. Джип, стаксел, грот. И тук ни е входа за кают компанията. Тук е моята стая. Тук е стаята, дамската стая. Вълните не са много големи. Atlantic Ocean. Насам. Ако отидем на другия борд. Тук ни е мейна. Грота. Ни е рифован. Там нататък остана Испания и Виго. Натам някъде е Португалия. Виго вече не се вижда, че са малки селца. Натам е Португалия, но тук все още е Испания. Рай, кеф. Перфектно време, октомври. Не октомври, ми перфектно време. 9 септември 2024 година.